предишния епизод на световно турне Пълна драма. Оказа се, че модерното очарование на Япония е също толкова забележително, колкото и богатата й история. Тук нашите участници преживяха съвременните японски игри, а Харолд се впусна в света на бойните изкуства, за да усети японския дух. Всичко това завърши с една от най-дългите елиминации в историята на Пълна драма. След саможертвата на Харолд, с 3 войни по-малко, останалите 14 продължават битката за цял $1 милион. Световно турне Пълна драма! Хей, мамо, тате, здрав съм аз и притеснявам се за вас, но вече мисля си, че знам кога ще дойде моя ден голям. И искам звезда да стана и до звездите ще блестя. Победата при мен е да, за всичко съм готов за живота, но ще мечтая. Искам звезда да стана. Сиера, какво правиш? Отпускаш масаж на краката. Да, виждам, но мразя да ми пипат краката. Знаеш ли, че има точка между костите на ходилото, откъдето мога временно да те парализирам? Супер, но вече може да спреш. Никога не заспивай близо до маняк. Правило номер 1. Мога ли да си намеря обувки с катинари? Джаджата на Харолд, къде я намери? Глупчето реши да ни я остави. Много съжалявам, че го няма. Хей, как се чувствате отзад, приятели? Бих ви попитал това, ако ми пукаше. Направете път, минавам. Къде ни водиш сега? Моля те, само да не е някъде, където има флипер, защото ще умра. И панди. Или рибни опашки. Какво? Рибни опашки къде? Следващата ми дестинация е всичко, което току-що споменахте. Благодарение на многото потребители и техните коментари и рекоментари на първи и втори сезон, мога да заявя без никакво съмнение, че ако Крис казва едно, има предвид друго. Типично за Крис. Малко турбуленция! Закопчайте колоните! Прието! Няма нужда да казваш прието. Харесва ви! Прието! Ще се разбием! Супер! Да спрем да ги тормозим и да го изравням! Не! Добре дошли, Филкон! Ехо, къде са нашите якета? Да, поръчал съм якета за всички ви. Ще са готови след месец, но веднага щом пристигнат, обещавам да ви ги дам. А може би трябва да се гушнем. Аз имам приятел. Може да гушнеш мен, приятел. Леко е хладно с тези ръкавици. Какао? Благодаря, много мило. Така си е друго. Ще го допиеш ли? Разбира се, това е любимото му питие. Не, то е... Второто след домателия сок. Това не е в моя фен сайт. Откъде? Ходих в училището, ти интервюрах всичките ти стари учители за биографията, която пиша. Казаха... Добре, продължаваме.
Прекосяването на замръзналата река в канадската тундра е била лесна задача, когато ледът е бил цял и солиден. Но заради глобалното затопляне и Оуен, земята най-после стана много по-интересна. Или с други думи, опасна! Предизвикателството се нарича пълна драма на ледниците. Отборите трябва да прекосят водната бездна, като скачат от парче лед на парче лед. Първият, който прекоси, трябва да стигне до шейната на брега и да влезе в ролята на кучето. След това трябва да издърпа шейната, натоварена с целия му отбор през обозначение маршрут до финала. Първата шейна е победителят, така че бъдете бързи. Бъдете спокойни, взели сме всички необходими мерки в случай, че някой падне във водата. Ето, имаме двама водолази, които са готови да ви извадят. Вие готови ли сте за щуро скачане по парчета лед? Защото аз съм повече от готов да стигна до тази шейна. Който не успее да стигне до шейната, тръгва направо към финалната линия. Така няма да губим време и ще стигнем по-бързо. Добре. Каква е наградата за победителите? А да съм казал, че ще има награда? Вече минахме през 3 елиминации. Прекалено е! Трябва да има награда. Не сме достатъчно, за да гониш по един във всеки епизод. Да, но установихме, че отборите са по-борбени, ако предстои елиминация. Ето защо този сезон няма такъв регламент. Всяко изпитание може да завърши с елиминация. Може да бъде! Това е състезателен дух. По местата. Готови? Старт! Хей, Тайлър! Не, аз съм Линдзи! Не разбирам. Аз съм най-малко обсъждания състезател сред феновете. Дори Зик е по-добре от мен. А той винаги напуска предаването пръв. Но най-ужасното е, че за кой ли път Линдзи ме нарече Ноа. Ноа! Кога ще ме забележи? Щом от качалката може, и ние можем. Хайде! Ноа, дръж се, братле! Опа! Аз тръгвам напред, окей? Добре, супер! Пасулска работа! Ей, до тук добре. Дръж се, Гвен! Изчаквай! Нямам намерение да публикувам некролог в моя Коуди блог. Разбрали? Идвам, Коуди! Благодаря, но ти знаеш, че сме от различни отбори, нали? Мама възпита джентълмен. Отборите са относителни. Когато Джеф е с мен, никога не се заглеждам по други мъже. Вероятно, защото когато е с мен, все се целуваме. Но сега, когато съм сама, липсва ми Джеф. Хей, защо ми е по-топло? О! Прасе! Стига! Гадост! То ме преследва! Много е далеч! Ще успееш просто! Скочи! Хайде! Благодаря, че ме хвана. А аз благодаря, че ме целуна. Но това беше инцидент. За някой е инцидент, но за друг това е съкровище. Аз мисля, че имам приятел. Но имам приятел е различно от мисля, че имам приятел. Аз имам приятел. Мисля, малко се обърках, но изобщо не го харесвам. Честна дума. Стигнах до шейната, супер! Не, мога. Отъвам. О, мили Коуди, ако някой от нас умре, искам да съм аз! Аз също. Чакай,
Да не се опитваш да сключиш таен съюз с мен. Съюз ли? О, Бриджит, за мен това е много по-голямо от една игра. Трябва да стигнеш врага и то сега! Хей, какво? Давай, Коди! Коди? Просто се пускаш по течението. Да, и тъй като диджей пристигна пръв, ти ще се наслаждаваш на гледката, а той поема кучешката служба. Шапка, какво се е случило? Просто, когато съм в Канада, винаги мисля за мама. Този лед, като нейния фризер. Ей! Къртни, след като ти пристигна първа, впрягай шината и дърпай нагоре. Хедър пристигна по същото време, така че и двете трябва да дърпаме. Да, но когато има равенство, избирам по азбучен ред. Хедър, ще ми помогнеш ли? Какво да направя, Къртни? Не, аз съм измислила азбуката. О, защо? Неприятно! О, виж, това е магнетофон! О, може да слушаме музика! Това радиоактивно ли е? Че кое не е радиоактивно в наши дни? Не намирам магнетофона вътре. Някой го е откраднал. Да, най-накрая. Да, отбор Виктори взима преднина. Чакайте! Как да си сложа колана? Нито дума, диджей, пълен напред. Спортсменски обноски. Само внимавай да не убиеш твърде много животни днес. Хей! Не можеш да... Дали някой ще оцелее в най-студеното изпитание в историята на пълна драма? Направете залози, стискайте палци и останете с нас! Ти как ме откри? Проследи стъпките ти. Беше лесна работа. Носиш 40 номер и набиваш на десния крак. Спри, Къртни, стоп! Спри! С удоволствие, но така тичаш по-бързо. Прости ми! Удряне? Скъмшик? В един момент тя определено ще си плати. Ако видиш някой, викай силно! Това е Тайлър! Друг освен мен! О, ето го Ноа! Ноа! Някой ни е откраднал магнетофона! Линдзи! Остава само да качим Бриджит и да стигнем до финала. Победата ще е наша. Супер! Успяхме! Няма ли да забравиш за маминия фризер? Бях, но после... Виж, сборен пункт. Да изчакаме. Аз ще продължа напред към финала. Отборите ни ще ни открият. Спести сили. Как си? Вземи това. Ау! Аз не чувствам студа. Моята кръв е гореща. А ако настигнеш и отборът ти те изгони, няма да те опозная добре. А това значи вечна тъга. Аз не искам да ти нося тъга. Кажете, кой мъж би ти предложил своята риза в Арктика? О, той е много... Имам си приятел! Тахарол каза, ти си богиня. Аз... не! Хора, кажете ми къде е? Не ни прекъсвай. Не виждам никаква маркировка наоколо. Защо ли? Къде е пътя за финала, диджей? Нямам никаква идея. Сълзите ми замръзнаха преди около 10 минути. Защо не ни каза? Опитах се, но не ме слушате. Внимавай! Тюленче! Наистина ли ударих малко тюленче? Да! И падна в ледената вода. Какво? Да му помогнем? Виж! Катери се нагоре! Не го чувам. Ето, видя ли? А сега да тръгваме. Това май е моята шина. Но не мога да те оставя тук сама. Тръгвай! Ще те чакам на финала. Мисля, че имаме време за един скромен инцидент.
Да ви закараме? И да ме отървете от нея. Какво ти е, голям Оу? Не съм ял от часове! Ах, как ми се иска да сме в Русия сега! Правят най-големият кекс на света! С какъв вкус? Няма значение, нали е кекс? Събуди се, Тайлър, да се раздвижим. Но аз се движа! Не, имитираш. О, това е от тези тенис обувки, не са за лед. Ако състезанието се провеждаше на волейболно игрище, вече да сме победители. О, странно! Как ти се случи това? Целувах се с Алехандро и това някак се изпреси на пътя ми. Тази история е много трогателна. Сигурен съм, че ще стане невероятна песен! Ехо! Здравейте, бек вокалисти! Бях сигурна, че си забравил за музикалния номер. Няма как, това е любимата ми част. Коли той се подигра с мен, попаднах аз неговия плен, облякох се по другия пол и свърших днес да пея за кол. За капан, пълен крам, падна там, тя се пея за кол. Капана му маем паднах аз, но на шината скочи той за час. Продължи си без да каже извуз. Хайде някой да ме отлепи от тук! Разкапан, пълен крам, падна там. Тя се пея за кол. Да, тя се пея за кол. Много добре! Сериозно, си пи вода на езика. Амазон, свободно! Чакай! Вода езика! Бих ти помогнал, но това е единствената ми бутилка. Така че... Успех! Тайлър, раздвижи се вече! Трябва ми тоалетна или друга река и то бързо! Имам ужасно силни пръсти. Лекарите са шашнати. На първия урок по пияно, щупих пияното. Затова се насочих към спорта. Пред нас има нещо шарено! Да, това е финала! Не, ние наистина сме се въртели наоколо. Право напред, диджей! Виждам други сини! Ние ще сме първи! Благодаря, мамче! Олен, наведи се напред! О, да! Ние сме последни? Не е за вярване, че всичките ми усилия бяха напразни. Всъщност отбор Виктори прекоси финалната линия без Бриджит, затова те са последни. Моля! Което значи, че отбор Амазон отива на второ място, а отбор Крис е много супер готин, са победители. Ау, братле, ау, не ме остави! Ау, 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 ау! Бриджит се издъни заради проклятието, което прихванах в Египет. Наистина, бебе тюлен? Стига! Ще повярвам, че не съм прокълнат, само ако не ме изгонят. А това няма да стане. Виктори, приготвил съм ви турбички пълни с фъстъци за тримата, които остават. Линдзи и... Лешона. Останаха Диджей и Бриджит. О, Диджей! Малтретиране на панди, птици, а сега и тюленче. Можеше да избегнеш това, ако не си беше изплакал очите, които замръзнаха и така докара своя отбор до загуба. Сякаш има нещо като... не знам, проклятие. Бриджит, причините ти да си тръгнеш днес са... целуване с Кол,
Всъщност няма други. Целувките. Щом и ти си тук, кой кара самолета? Погрижих се! Повтарям, нямате разрешение да летите в тази зона. Край. Има ли някой? Последната турбичка отива у... Диджей! Не съм прокълнат! Така де. Извинявай, Бридж. Бриджит, искаш ли да кажеш нещо преди полета на срама? Да, Алехандро, взете се. Той се пестува. О, времето си лети! Изглежда, че парашута се е заплел. Май трябваше да махнем кола, а? Не се сетих за това. Бриджит беше заменима. Всички са. Някои от тях ще са по-предизвикателни от други, но един по един всички ще паднат. Днес бях направо неповторим. Спасих живота на всички само с голи пръсти. Никой няма да забрави кой е Тайлър сега. Мисия изпълнена. Ау, извинявай, Ноа. Дали Ноа някога ще накара Линдзи да го запомни? Аз съм Тайлър! Разберете следващия път. Световно! Турне! Пълна драма! Обработка Студио Профилмс. Преводач Магдалена Кинчева. Тон режисьор Нетко Гигов. Режисьор на доблажа Ваня Иванова.